Здравейте от Robo Strategy Forum 2022 година. Аз съм Светослав Василев, съдружник и управител във фирма Civico. Аз съм модератор на днешното събитие. Първия дискусионен панел, който е на тема индустриалните приложения и автоматизация в българската индустрия. С мен са четири много интересни събеседника от различни сектори на индустрията, така че се надявам да се получи на много интересна и ползотворна дискусия. Първо ще започна с това да помоля да се представи всеки един от вас. Фирмата, която представлявате и вашата роля в нея. Казвам се Деслав Димитров, директор на стратегически инвестиционни проекти съм в фирма TESI. Фирма TESI е един от големите производители на уреди за дома в Европа. Моята роля в компанията е основно в развитието на новите технологии, автоматизация на нови и съществуващи машини, оборудване и други такива дейности. Добре, благодарим. Аз се казвам Боян Яначков и съм оперативен директор на фирма ElectroStart AD. Ние сме сравнително малко българско производство с 55 години опит в производството на осветление. Произвеждаме основно компоненти за конвенционално осветление, дросели, запални устройства, стартери за газоразрядни лампи, както и готови крайни изделия от типа LED осветители. Моята роля е основно в управление на основния бизнес на компанията, производство, ремонти, детайлно планиране на ресурси, както и в моя ресурс са информационни и телекомуникационни услуги. Благодарим. Здравейте, казвам се Димитър Растев, производствен менеджер съм в отдел България. Отдел България произвежда задни светлини за автомобили. Като основни клиенти са Mercedes, Renault, BMW. В България сме от 2018. Моята роля е с организация на самото производство. Подпомагам въвеждането на новите проекти към серийно производство. Благодарим. Здравейте от мене. Аз съм Петър Симов, експерт продажби в Ditra. Фирмата е част от технологика и сме 3D центъра за предоставяне на индустриални решения на бизнеса в България към технологика. Предлагаме основни продукти на индустриалните предприятия като софтуер за инженерно проектиране SolidWorks, различни решения за управление метеообработващи машини, разбира се 3D принтери, 3D скенери и отскоро дори собствени разработки, за да персонализираме платформи и системи за нуждите на всяко едно българско предприятие. Вие предполагам работите с много фирми в България? Работиме с над 600 фирми в България. Активно работиме, смисъл. Имаме комуникация ежедневно с тях. И може би моята гледна точка ще е малко по-различна от тази на колегите, защото те говорят от собствена гледна точка в рамките на организацията, която са. Ние работиме и с компании, които имат 1-2 инженера, така и големи компании, както те си са. Имаме едно прекрасно партньорство, бих казал. Така че имаме различни гледни точки и за нас индустрията не е нещо, което да мога да го дефинираме с едно-две изречения. Тя, както и решенията, които се прилагат, са различни на всяко едно предприятие. Да, имате общ поглед върху пазара. Да, това е интересното в този панел. Имаме представители на голяма българска производствена фирма, от малкото и средния сектор, чуждестранен инвеститор и доставчик на всъщност на тези решения. Първата точка, която искам да обсъдим малко по-подробно е какво вие в момента ползвате като автоматизация вътре в фирмата. Дали са роботи, дали е софтуер за проектиране или управление на процесите. Може да започнем в същия ред. Аз запознат съм с TESI, знам, че вие сте една от най-роботизираните фирми в България. Интересно да разкажете повече. Да,
Пътят на ТЕСИ е доста бурен и динамичен. Аз съм в компанията вече близо 20 години. И се спомням преди 20 години с какво ниво на техниката разполагаме. И дори аз съм изненадан за тия 20 години до къде стигнахме. Към момента в ТЕСИ имаме над 50 робота. Говорим за 6-8 роботи основно, както и много автоматизирани 2D и 3D манипулаторни устройства. Те са, не бих могъл да ги изброя. Основната ни насока последните 4-5 години е да всъщност да форсираме автоматизацията, главно поради няколко основни причини. Първата основна причина е да минимизираме човешкия и улесним човешкият труд и операторският труд, тъй като голяма част от нашите детайли са големи, тежки. Имаше позиции, които оператори на една смяна прехвърляха 8-10 тона, което е твърде тежко за... И нашия основен фокус беше първо в тези места. Другата основна причина е, тъй като ние все пак сме работим на конвейерен принцип и желанието е да създадем един постоянен ритъм на работа, за да имаме и еднолинейна схема на производство от началото до края и минимизираме вътрешните буфери между отделните линии и производства. За тази цел преди 4-5 години създадахме и собствен екип и робоцентър, който се фокусира върху основно върху автоматизация на вече съществуващите машини и оборудване и въвеждане на роботи на тия критични места. И за 4-5 години вече имаме над 50 такива робота, които разтовариха доста и създадаха една доста благоприятна, по-благоприятна среда за работещата компания. От гледна точка на софтуер, какво ползвате за да правите? От гледна точка на софтуер тръгваме, разбира се, от SolidWorks, където правиме 3D проекти, било с нашите екипи, било с външни партньори. Работим основно с три марки роботи, като с всяка една от тези марки роботи разполагаме и с съответния софтуер за симулация, където 3D модела се прехвърля в симулационния модел и се създава доста по-реална картина за времена, пространство, тактове на производство. Се виждат къде са критичните елементи на системата, за да бъдат коригирани. Разбира се, имаме и ERP система, работим с SAP, като идеята е всъщност да свържеме системата, която е работната, за да може директно да се комуникира и с ERP системата, да отчита продукция, съответно да дава информация към нашите доставчици за заявка на материали. Работим също и с няколко основни типове индустриални контролери и съответно софтуера към тях. Тоест, това е едно много сложно организирано предприятие, което има различни нива. Да, много слойно. Да, много, много различни нива. Добре, благодаря ви за тази представяне на ТЕСИ. Електростарата, знам, че се намира в един много красив малък град Вършец. Вие нямате тежки и сложни неща, които трябва да... Тоест, нямате тежки, нямате много сложни неща, които трябва да правите. А как изглежда при вас автоматизацията?
Толкова тежки като бойлери нямаме наистина, но при нас също се налага да изчисляваме колко тона продукция минават през ръцете на един работник в рамките на една смяна. Защото сега, говорейки за новите типове осветления, LED решенията, нещата наистина са доста по-леки. Но при конвенционалното осветление имаме дросели, които могат да достигат до над 20 кг за един брой. Става въпрос за компоненти, които се вграждат в осветителни тела, използвани на стадиони и пристанища. Тела с консумация от над 2000 вата единия. Представете си, ако ние също работим на поточни линии, ако един работник трябва да прехвърли 500 единици от такова изделие за една смяна, това би било пагубно. Така че ние използваме технологии, които са на възраст между 10 и 30 години, основно немски автоматизирани линии, част от предишната индустриална революция. Не говорим за индустрия 4, не говорим за роботи, които контактуват с цялата екосреда на производството. Основното, върху което ние залагаме, това са информационните системи. През 2011 година така бяхме една от първите български средни компании, които имплементираха така доста интересен проект за ERP система и детайлно производствено планиране в облака. Дори в 2012 година спечелихме приз, проект, IT проект на годината за това нещо. Това, което ми прави впечатление на мен, освен при нас и при моите колеги от този тип бизнес и колегите от клуба на IT менеджерите, в който съм, е, че бизнесите от нашия калибър се насочват повече към решения към IT решения. Не, че някой иска да не внедрява роботи, защото не му харесва. Напротив, липсва експертиза. Нали, много се радвам да чуя, че има българска компания, която има собствен робоцентър. За съжаление, в малките компании това е по-трудно. А какво, нали, какво дават решения, IT решенията като възможности повече за една малка компания, това е от една страна финансирането, което беше през годините дори безвъзмездно. От друга страна дори възможността за ползване на софтуера като услуга, без някакво закупуване. И най-важното е, чрез една имплементация може да се реши цялостен проблем на компанията, защото тя е на ниво минимум функция, дали логистика, производство и отивайки чак на ниво цяла компания. За разлика от една имплементация на робот, която решава проблем в определен производствен процес. Точно определен така. Производствен конкретен процес, да. На мен би ми било много интересно да разбера има ли път за малкия и средния бизнес и предприятия, който да извървят, начертан от някой вече, с който да достигнат до ниво на зрялост за внедряване на роботизирани решения и системи. Кое е най-трудното в случая? Дали инвестициите, ноу-хауто или човешкия ресурс? И можем ли ние да закараме хора в Северозападна България, макар и Вършец да е екипно място? И дали COVID, пандемията промени мисленето и изкара хората от малките им софийски апартаменти и започна да ги кара да отиват в провинцията и да се насочват към индустриалните зони там. Това е една от интересните теми, която ще засегнем след малко. Какви са предизвикателствата пред автоматизацията? Все пак този проект, който внедрихте, по какъв начин ви помогна конкретно? 2012 спрямо, примерно 2014, да. 2015, каква беше разликата в организацията на фирмата? Аз го разказах така, че все едно е било песен през цялото време. Тук, ако някой, който е внедрявал подобни проекти или е бил от другата страна на ползвателите, ме чуе, сигурно ще кажа да си обирам нещата и да си тръгвам. Не, беше много труден проект, наистина.
много такива проекти са се провалили във времето, дори и мултимилионни. Вероятно и в... Случай беше с Lidl преди няколко години, които отказаха, пред който бяха инвестирали. Това и страха при инвестиция в роботизирани линии, когато нямаш ноу-хау, защото и в двата случаи на софтуерния проект и на роботизираната линия, ако не можеш да го довършиш, накрая ти остава желязо и лицензи. Проектът при нас свърши 2012 година. Това, което ние получихме като ефект, нали, пак казвам, това беше проект за цялостен аутсорсинг на всички системи. Освен внедряване на ERP система, ние изнесохме абсолютно всичко, което имахме при нас. Legacy системи, принтинг, дори изнесохме и хората, които обслужваха IT-то. Намали чувствително нуждата от експертен състав при нас. Позволи на хората, занимаващи се с различни дейности в компанията, да се фокусират върху основния бизнес на компанията. Подреди процесите, свързани с цялостния бизнес процес. От поръчката през планиране на материали, организация на складове, производствени линии, дори и превантивни ремонти, стигайки вече до, нали, готова продукция, управление на процесите там и работа вече с клиенти и доставчици. Намали нуждата от човешки ресурс в счетоводство, дори в логистика, просто улесни работата на хората, но пак казвам, това е в хоризонт някъде около 3 години по-късно. Да. В началото всички казваха, консултанта ни излъга, каза, че от 5 човека счетоводен отдел ще станат 2, и ние станахме 8, защото сме се заринали с работа, но наистина накрая станаха 2. Ползите наистина бяха, можеха да се видят след 3 години, особено 2015 година, когато при един така толкова консервативен бизнес като нашия с осветление имаше сериозно сътресение. Всички знаете, при осветлението последните веки половина нямаше много промени. Крушката с нажежая мъжичка я сменихме преди няколко години. Уминесцентното осветление беше осветление в всяка индустрия и завод и на улиците в продължение на повече от половин век. Тоест идва една технология, която е... Дойде нова... Тотално размества пазара. Да, дойде нова технология, която вече се базира повече не толкова на опит и на суровини, колкото на ноу-хау. И Китай измести Европа значително. Най-големият производител на компоненти за конвенционално осветление беше в Германия, не в Китай, разбира се. Те затвориха всичките си заводи преди 2 години и преместиха последното си производство във Вършец, което беше най-големият проект за нас от създаването на фабриката. 2015 година ние благодарение на клауд услугите успяхме да запазим всичко работещо, въпреки че редуцирахме персонала на 50% и в същото време да не останем на същото ниво на разходи, а да ги намалим значително, защото всичко беше на ниво лицензии, нали? Колкото ползваш, толкова плащаш. Да, добре, благодарим. Ще продължим после с предизвикателството. Звучи като интересна история. Разкажете повече за отдел. Това е една от знаковите инвестиции в България последните години. Има два завода в Пловдив и развоен център в София. Като софтуер ползваме 3D софтуер за проектиране, главно в развойния център в София, но по-интересно е в Пловдив, в производствената среда. Значи там ползваме софтуер, който постоянно следи в реално време какво излиза от всяка линия, какво излиза от всяка машина, дали машината работи, с какъв цикъл работи, какви са резултатите на тази машина, следи престоите. Единственото нещо, което трябва има нужда от човешка намеса, това е
самия оператор на линията или на машината да въведе, да въведе причината за престоя. Тоест ви имате overall equipment efficiency, да, тоест, да, което може което да следи в реално време, в до секунда как всичко се следи. Да. С... Това ни дава доста, доста, доста така общ поглед и доста, доста база за анализи и за подобрения. А вие като производствен менеджер може ли да си представите работа, вашата работа без такава система? Ами аз съм работил и в фирми, които нямат такава система. Просто разликата е много голяма, понеже такава система, такава система, такава система ти спестява човек или няколко човека, които трябва да записват резултатите, които трябва да, да следят какво става с, с всяка машина, с всяка линия. И сега това е да по-късна тази информация. По-късно, не е толкова точна. Не е толкова точна. Има разминавания, трябва да обучаваш съответния човек и така нататък. Просто този софтуер дава, разгръща една цяла, перспективата е много голяма пред, пред човека, който работи с софтуера и който извлича информацията от него. Mm-hmm. Чрез този софтуер също намаляваме, както и в TESI, намаляваме потоците, буферите в самото производство. Mm-hmm. Буферите в самото производство. Защото може да реагирате по-динамично на... Примерно, може да реагираме веднага, може да реагираме веднага. Да. Получават се известия, нали, когато някоя машина спре. Хората могат без да, без да търсят някой човек да, да създадат известие към, към поддръжката, ако има нужда от машината от поддръжка или, mm-hmm. или линията от поддръжка. И това спестява много време. А какъв друг тип автоматизация ползвате? Освен софтуер, ползваме роботи. Ползваме роботи. В момента имаме 6 осни робота, като всичките шприц машини, които произвеждат пластмасови детали, с инсталирани роботи, такива 3 осни. Като за момента, капацитета на фирмата е зает на около 50%. С проектите, които ще влязат в близко бъдеще, в близките няколко месеца, ще бъде зает на 70%. И в близките две години, нали, на 100% ще бъде зает капацитета, като предполагам, че в всяка нова машина, във всяка нова линия автоматизацията ще е по-голяма. Под натиска на, самата ситуация в България, където самия производствен персонал е в, нали, не в изобилие. Това не значи, че, ние ще намаляваме броя хора, когато инсталираме автоматизация. По-скоро увеличавате капацитета. По-скоро увеличаваме капацитета. С автоматизацията увеличаваме съответно качеството на, на самата продукция, бързината. Uh-huh. И покриваме изискванията на клиентите за, за точност, качество, бързина. Да, то това е един от големите плюсове на автоматизацията, понеже има повторяемост, която е идва гарантирана с това машина. Добре, благодаря ви за представянето. Вие имате различна гледна точка. Вие сме тенивата производство, но работите с много фирми от различни сектори. Каква ви е точно от... това щях да кажа, че нашата гледна точка е малко по-различна, в смисъл, че за всяко едно предприятие автоматизацията може да бъде реализирана на различни процеси в производството и да изглежда по различен начин. Ние като цяло сме доставчик на решения, който е по-скоро ориентиран към софтуерните такива, както казах в анонса в началото, но дори те често да бъдат пропускани като автоматизация, те осигуряват голямо ниво на автоматизация и техните нови версии, нови възможности, които предоставят
както каза и колегата, клауд възможности за работа отдалечено от офиса или на място при клиент, също по някакъв начин осигуряват автоматизация и подобряват работния процес. А иначе относно хардуерните решения, които осигуряваме ние, това са 3D принтери и 3D скенери, като те много активно навлизат на пазара дори и в България, като доскоро ако за 3D принтиране говорехме, че процес е бързо прототипиране, той по-скоро вече навлиза в фаза на директно производство. Имаме клиенти, които принтират своите детайли от своите машини и директно ги внедряват в крайното изделие. Относно 3D скенерите, те намират много голямо приложение в качествения контрол и автоматизация на процесите в качествен контрол. Те са много производителни, биха могли да имаме възможност за роботизирана клетка, която напълно автоматизирано да извършва качествен контрол. Нещо, което в момента мисля, че в България все още не е реализирано абсолютно никъде. Но едно много просто сравнение. Когато говорим за 3 координатна измервателна машина, няма как да измерите повече от една точка в секунда. Скенера снема до 1 300 000 точки в секунда. Може сами да си направите сметката колко по-големи възможности предоставя скенера. В какви индустрии ползват такъв тип? Буквално абсолютно навсякъде. Скенера има обхвата на сканиране от 5 см до 4 метра, което го прави изключително полезен за аутомотив индустрията. Много предприятия, ОЕМ компании ползват такива решения. Скенерите са метрологичен клас и са сертифицирани по ISO 27001 и VDI сертификати. Това е в сектора качествен контрол на края на линията, нали? Не само. Може да е качествен контрол на крайна линия, може да е качествен контрол, междинен качествен контрол и дори входящ контрол. Защото ако даденото предприятие има някакви покупни детайли, абсолютно винаги те правят входящ контрол на това, което влиза, защото те, ако има някакъв проблем, така или иначе го установят, но на някакъв по-късен етап, който ще им създаде проблеми. Относно качествения контрол, това, което прескочихме в тази тема, ние имаме реализирано софтуерно приложение за качествен контрол, в което напълно е елиминирана хартията като носител. Изцяло дигитализиран процес, прави се качествен контрол след всяка операция, като посредством датчици и контролери се снемат необходимите или в смисъл дигитализирани измервателни уреди се снемат конкретни размери след всяка операция, които биват входящи данни за следващата операция. Ако системата регистрира някакво отклонение, моментално се дига аларма и още на междинен етап се прекратява, спира се машината и се търси какъв е проблема. Дали е в конкретната машина, дали е оператора. И това е изцяло дигитализирано, без никаква хартия. И данните се натрупват в база данни, те могат да бъдат обработвани по много различни начини. Във всеки един момент може да се извлече необходимата информация, било то като инспекционен протокол за готовото изделие или да се следи кога трябва да бъдат подменени съответните измервателни устройства, да се контролира и да се следи кой е направил съответните измервания като служител. Вариант да се повишиш качеството. Реално. Категорично да. Това е една от тенденциите, които наблюдаваме в последните години. Все повече компании обръщат внимание на контрола на качеството. И това е една от нишите, които смятаме, че в обозримо бъдеще ще се автоматизират все повече и все повече. Защото изискванията към качествения контрол и от страна на потребителя и клиента, който поръчва съответните детайли, е много висок. Добре, аз искам да се върнем обратно малко на тази тема, която започнахме с интеграцията на роботи. Всъщност, пак ще се обърна към Десислав, понеже ви имате доста опит. Как протече първата интеграция на роботи? Изобщо как решихте да роботизирате? По какъв начин се случи? Може ли да дадете някакви такива добри практики, които да може да се ползват и от други фирми? Колегата спомена, че е необходим, всъщност, че има един сериозен инвестиционен праг, твърде висок за малките компании. Аз мога да кажа, че ние тръгнахме почти от нулата, т.е.
Така или иначе, преди години видяхме, че е необходимо да тръгнем по този път. Пробвахме с връзки с български интегратори, с чуждестранни интегратори. Ние работим с доставчици. Не сте си го правили сами, някой външен доставчик? Работим с доставчици от цяла Европа. И всъщност първият ни робот беше наистина много тежко изпълнение, като много трудна и сложна система, която ни отне твърде много време да е... Ние се започнали с най-сложната. Да. Но след това решихме всъщност да започнем стъпка по стъпка. И реално се закупихме роботи second hand по 2-3 хиляди евро, които бяхме с очакването дори да загубиме, да не можем да развиеме проекта с лесни задачи, основно за трансфер на детайли, с прости грипери, които, нали, проектираме в от нашите колеги, изпълнени от поддоставчици. И така всъщност стъпка по стъпка роботите ни станаха, нали, над 50, като повече от половината все пак са наистина second hand. Останалата са, нали, чисто нови роботи, които са в доста сложни системи. Току-що в момента пуснахме една последна заварачна линия, която е с 8 робота, два от които заварачни, останалите са трансферни, там всичките са нови. Така че има опция и за малките компании с, нали, известна доза на риск да се започне от почти от нулата. Разбира се, основният проблем остават кадрите, т.е. трябва да има обучени специалисти, като ние инвестирахме повече всъщност не в машините, а в хората, като изпратихме наши екипи първо в обучителни центрове в България, които тогава не бяха много все още развити. Вече виждам, че колегите създават и академии, доставчиците на роботи в България за развитие на тая среда, обучителната среда на специалистите. Ние изпратихме наши хора в Германия, в Полша, в Румъния. Вършец е близо до Тимишоара, там има голям обучителен център на една от марките роботи в София. Има вече на друга марка роботи, така че ние инвестирахме основно в хората, т.е. по-големия ресурс финансово вложихме там и той с времето започна да ни се отплаща. Проблем се определено в въвеждането на роботизация в производство, защото освен хората, които интегрират, след това има хора, които трябва да работят. Това е ежедневната работа. Това са операторите, да. Варианти, работим две основни направления. Нали, първата е да създадем система, която да е почти независима от оператора. Тоест, той да има опция да натисне два бутона и да ресетне системата. Не винаги това е възможно обаче. Но опитваме се в екипите по поддръжка и в екипите, които са работните, да имаме и на базово ниво обучени хора, които да могат да боравят с тези системи. Някакви въпроси, нещо, което възниква така като... Да, радвам се да чуя, че има начини. Виждам, че става все по-достъпно. Интересно ми беше да чуя, че тези решения водят до там, че ставате по-независими до някъде и от хората, защото на тях им се налага по-малко да мислят, да зависи по-малко от тях. Наскоро четох за една имплементация на решение в Porsche за логистична система за зареждане на производствените линии с материали.
Бях впечатлен, но съпругата ми беше още по-впечатлена. Всеки път, когато се сети за производство, нали, споменава за него. Там най-интересното беше, че човекът трябваше единствено и само да натисне зеления бутон, където му е материала, който трябва да вземе и да потвърди с това нещо, че го е взел. Това му е цялата работа. Почти е невъзможно да сгреши. Така е. Всички гледаме в посока интеграция на роботизирани системи. Да, може би инвестицията не е толкова сериозният проблем. Да кажем, че и обучението на кадрите също има решение. Ние също сме работили с български институции, направихме дори цяла бакалавърска и след това магистърска програма с голям технически университет при нас в България. Но да си кажа честно, резултатите не бяха толкова добри, колкото очаквахме. Тоест нивото... Не искам да обиждам никой, но нивото е доста паднало. Аз също съм бил в технически университет, не чак толкова отдавна, но последните 10 години нещата са се променили драстично. Това, което мен ме притеснява най-много в използването на роботите, е след това поддръжката и всички необходими изисквания за безопасност. Защото все пак опасни са индустриалните роботи, нали, тип роботизирани ръце, които основната им функция е да местят, да се движат постоянно и при най-малко разсейване или грешка, нали, това може да доведе до неприятни моменти. В нашия сектор това принцип още на ниво проект се прави така, че те са затворени обикновено в клетка и оператор няма достъп до тях. Когато говорим за колаборативни роботи, които трябва да работят примерно на едната страна на масата работи човек, другата работи робот, това е решението, но те имат сензори, които те се движат и по-бавно. Когато влезеш в тяхното полезрение, просто ще те ударят леко, няма да има някакви щети. Това вече те спират, нали, следващото ниво в колаботите. Те са различни технологии, не бих казал следващото ниво, по-скоро индустриалните роботи се ползват за по-тежки задачи, примерно ако трябва да виниш бойлера 60 кг, няма такъв колбот, защото там силите са много големи, той трябва да е здраво направен. До 20 кг са колбот. Има и 35, това е максимум, нали? Но там идеята е по-различна, за те са за... може би такъв тип задача, който трябва да се сътрудничи с човек много близко. Повечето индустриални роботи са в клетка, където са предварително изчислено, че човек работа там няма. Да, сейфти зоните, които са за... Той е по-големият тип роботи, определено вземат повече място. Да, това е минус. Това е един от недостатъците и трябва да бъдат изпълнени. Има специална директива за безопасност, която трябва да бъдат изпълнени всички условия, за да наистина се създаде безопасна среда. Отворили се вратата на клетката и вид робота не трябва да работи по никакъв начин. Дали врата, светлинни бариери, това е също нещо, което хората, които го интегрират, трябва да знаят. Дали ще е вътрешен или външен интегратор, условията за безопасност трябва да бъдат спазени много стриктно, защото наистина са много опасни от този тип роботи. Но не е нещо непреодолимо. А при вас как протича един проект за автоматизация? Колко време продължава? Как избирате изобщо? Кое да автоматизирате като критерии? Това започва още в фазата на проектиране. Значи първо проекта се получава. Получаваме какъв обем ще е проекта. Проект имате предвид определен продукт, който трябва да произведе. Да, определен продукт, който трябва да се произведе. Обем, съответно, нашите инженери изчисляват, нали, колко машини, колко линии трябва да има, съответно. Започвате планиране на капацитета. Започва планиране на капацитета и оттам вече излиза ето тази тази линия, нали, ще работят 10 човека, 15 човека или колкото трябва. Съответно, имаме вече опит с продукти, които вървят в серийно производство. И имаме идеи къде може да се замени някоя операция, къде операция е критична, къде може да къде имаме някакво тясно място в линията, което може с помощта на робот
да се забърза и съответно вместо да вадим 100 продукта, да извадим 200 продукта или 150 продукта. Или там, където качеството, примерно повторимостта е от ключово значение. Да, също важна е цената. Примерно аз ще дам пример с една машина, която измерва на 100% продукция, които произвеждаме. Тези самите измервателни уреди са с много висока цена. И решиха нашите инженери да внедрят робот, който да държи само един измервателен уред и този измервателен уред да се мести. Друго такова приложение е визуален контрол. Знаем, че има, доста широко се ползват машинното зрение за нали, инспекция за наличие на някой детайл, за липса на някой детайл, интензитет на светлина и така нататък. Нали, вместо да инсталираме в самата машина 10 камери, един робот съответно мести една камера. Това, независимо, че робота струва пари, реално като сметнеш себестойността на машината, стария тип машина и новия тип машина спестява разходи. А имате ли колаборативни роботи? Все още нямаме. Това ще са индустриални? Да, да. Лазерното запояване, как е решено при вас? То ли с тези 6-8 роботи? Точно, да. Към робота е инсталирана съответно леща, която и робота я движи по контур. По контур, който е сложен контур, няма как, нали, няма как с някаква ръчно движение да се постигне това нещо и съответно качеството е по-добре, бързината е по-добро. Но там трябва да се съобразяваме с съответно повторяемостта на входящите детайли. А триосните роботи към шприц машините, каква точно е тяхната роля? Ролята на роботите е евакуация на детайлите от матриците. Евакуация на роботите на детайлите от матриците, поставянето на съответен конвейер и преноса на детайлите до оператора, за да може съответно той да направи визуален контрол и да пакетира съответния детайл. На обслужване на машините става от машините. Да. Няма. За да няма досег човека с машината, защото матриците, независимо от това дали са големи или малки, вътре в работната зона на машината е опасно. Независимо от това, че машината е, нали, последно поколение, има всички инсталирани системи за безопасност. Въпреки това... Освен това е горещо. Освен това е горещо. Става по-бързо. Визуалните дефекти, примерно, един човек не може да му кажеш само тук ще хващаш детайла и само тук ще го докосваш. Нали, колкото и дисциплиниран да е човека, в един момент ще пропусне някоя стъпка и това съответно създава проблем. И капацитет се вдига. Ние също имаме производство с шприц автомати. Разбира се, преди доста години започнахме без манипулатори, т.е. триосните роботи. Около 20% се вдига капацитета при използване на този тип. Да. Само повторимостта, нали? Да. А кой внедрява вашите решения? Имате екип, както тези, или използвате външни интегратори? Ние ползваме за сега външни интегратори, понеже отдело е млада компания нали, на българския пазар. И ползваме така отъпкания път на колегите от завода Майка. Така че за момента ползваме външни интегратори, като започваме да правим малки стъпки в България. Първо започваме да търсим и сме намерили вече фирми, нали, които да поддържат нашите роботи. Фирми, които ни помагат с обучението на кадрите. Mm-hmm. В Румъния също сме намерили фирма, нали, която, нали, може да поддържа и да,
и да обучава нашите кадри, но гледаме към България. Гледаме към България. Разбира се, първо с малки стъпки, но визията е ясна. Да. Макар че нашата специализация не е точно в управлението на роботи, ние в момента имаме един много интересен проект с едно голямо българско предприятие, в което ще внедряваме софтуер за управление на робота, но за фрезоване. Това е сравнително непопулярна дейност за използване на роботите. Това е като това приложение, което виждаме щанда на фонд. Това е наше приложение, ако трябва да съм честен. Същото, само че в много по-голям мащаб ще могат да се обработват детайли от по метър и половина. Просто компанията изтегля аутсорсната услуга при себе си и сравнено с една конвенционална обработваща машина център с такива размери, обработката с робот е много по-икономически ефективна. А как стои предизвикателството да обучиш човек да работи с CAD или CAM система? CAD системите, те са системите, които генерират обучаваните твои там? То си има експерти, които са CAD и CAM експерти, така че не бих казал, че е нещо кой знае колко екзотично, напротив, в България има изключително много качествени инженери. Да, разбира се, присъединявам се към апела, че има проблем с кадрите, но все пак намират се доста качествени експерти, които могат да работят със съответните системи при едно добро обучение. Ние винаги предлагаме нашите решения и с обучение за работа. Това е абсолютно задължително. Друго, което ни прави впечатление и може да го изведем като извод, че компаниите, които инвестират в технологии, те са по-конкурентно способни на пазара на труда. Всеки един инженер и талантливите младежи иска да работи в компании с високи технологии. Никой не иска да ходи и да извършва някаква ръчна дейност. Така че в един средносрочен и дългосрочен план компаниите, които инвестират повече, ще имат по-добро конкурентно предимство на пазара. За това бюджет много добро. Включваме на следващата тема. Какви са вашите планове на следващите краткосрочен план? До 3-5 години какво е? Коя е технологията, която най-много ви привлича вниманието и което бихте искали да проучите или да инвестирате в това? Нашите планове са, всъщност, ние работиме на точно на 3-годишни планове, които апдейтваме, нали, спрямо ситуацията всяка година. За съжаление, за голяма част от производствата ние в момента работим почти на 100%, дори над 100% от капацитетите си. И имаме планове за разширяване всъщност на производствените мощности. Много трудно ми е да кажа точно каква технология ще приложиме. Или нещо, което приема в момента не сте ползвали, но планирате да ползвате, да кажем, 3D скенери. Да, 3D скенери, колегата ме провокира дори с това, което презентира. Ние ползваме като услуга 3D скенери от тяхната фирма. Но ме провокира и за други решения, които бихме могли да използваме в нашето производство. Разбира се, последните 2 години заради COVID-а малко се затворихме в собствените си чорупки. Сега започваме да планираме отново да тръгнем по панаири, където всъщност новостите се показват. Например, следващия месец аз съм планирал 3 панаира в Германия в различни направления. Термопомпи, пластмаси, металообработка. И всъщност от там, като следиме европейското и световното ниво на техниката, се провокираме как ще развиваме и нашите производство съобразно тези технологии, които излизат на пазара. Само един въпрос. Имате ли поглед спрямо вашите европейски конкуренти? Вие заставате ли в някаква
автоматизация спрямо тях или пък сте напротив? Не бих казал, че изоставаме. В момента, както ви казах, току-що пускаме, всъщност започнахме от средата на август да пускаме нова заварачна линия за бойлери. Тя е, разчитаме на доставчици от Италия, от Германия, които събираме в един общ проект, съвместен инженеринг на 3-4 водещи компании в Европа и света. Като според, нали, по наше задание и по наше всъщност настояване как да се случат нещата, според оценката на тези компании западни, те до момента такова нещо не са правили. Такива решения не са имплементирали и първите резултати, които получаваме, са доста добри. Тоест България може да не е само договорна страна, е лидер в... Определено да. Тук бих подкрепил това мнение. Също нашето мнение е, че българските предприятия не са изоставащи в модернизацията и автоматизацията. Много е важно близките 1-2-3 години как ще се усвоят и фондовете, които ще има за възстановяване, плана за възстановяване, но към момента не можем да кажем, че българските предприятия по някакъв начин значително изостават. Да, разбира се, има предприятия с морално старели машини по 30-40 години, но това не е проблем. И е посоката, точно пътя, така, да. Като цяло иновативният дух в българските предприятия смятам, че е на високо ниво и дори понякога според мен е по-лесно да се внедряват иновации в България, отколкото в някакво консервативно. Така е, доста пъти чувам неща, че това, което сме замислили, няма как да стане. Но може, понеже не знаем, че няма как да стане, го правим. При вас имате този проблем, че има технологична революция във вашия сектор, така че ви какво планирате следващите 3 години да инвестирате, да развивате? Посоките са две. Първата е продиктувана от многото геополитически промени през последните 2-3 години. Пътя, който пое Европейския съюз, зеления път, сериозните промени в цените на абсолютно всичко. Съответно, ние, както и повечето производствени компании, трябва да се борим да останем на пазара, като предлагаме решения, които са и финансово ефективни. Тоест, ние трябва да търсим варианти за внедряване на решения, които биха ни намалили значително производствените разходи. Тръгвайки от посока по-добро планиране на цялостното производство, намаляване на разходите за електроенергия, намаляване на разходите за въздух, разходите за съпътстващи материали като газове, азот и така нататък, собствено производство на подобни допълнителни материали. Това е едната посока, която е много важна и съм сигурен, че всяко едно производство, без значение от неговия мащаб, върви към нея. И другата посока, разбира се, е инвестиция в нови линии, позволяващи производство на по-големи обеми от новите изделия. Основно линии за повърхностен монтаж на компоненти, SMT линии за повърхностен монтаж. Това, което е интересно, е, че мненията са двупосочни. Някои смятат, че сега не е момента за големи инвестиции в нови линии, други казват, че се очакват огромни инвестиции в Украйна след приключване на войната, която се смятало, че ще свърши скоро. Не е прехвърлена на поръчки от Китай и от Азия заради проблеми с доставките. Точно така, и доста компании в момента инвестират и благодарение на програмите, които са в момента доста така обещаващи. Ще инвестират и инвестират в нови машини, точно в този сектор за повърхностен монтаж на компоненти. Да, това е един от секторите, който има най-много автоматизация. А вашите планове какви са за следващите 3 години за България? Както казах, ние ще запълним капацитета изцяло на отдело, но по един интересен проект в момента работим, внедряването на електронни работни инструкции. Работните инструкции са изискване на стандарта,
За момента са на хартия и операторите ги читат. Съответно с тези хартиени работни инструкции, текущите, които са, има проблеми. Губят се, стара версия, точно така. Нали, това ще реши съответно електронната инструкция, свързана с някакъв сървър. Ще реши проблема с обновяването, с загубването на хартиените носители и така нататък. Това за мен, нали, ще е една стъпка напред. Която ще повиши и качество и ще спести работа, която е такава paperwork. И която много... Да. Аз, понеже остават още 5 минути, искам само да я провокирам малко. Ако може да промените едно нещо в вашата сфера, което да ви, да кажем ли, околната среда около вас, което да ви улесни бизнеса, какво би било това? Какво би било направо вашата работа? Ами, на база на всичко казано до момента и това, което каза и колегата току-що, обикновено предприятията, това са нашите наблюдения, имат съответните софтуери и решения за определените отдели или, в смисъл, операции, но много рядко те си комуникират помежду си. Ние през последните няколко години, понеже се занимаваме и с писане на къстъм приложения, много често получаваме запитвания за създаване на комуникационно приложение, най-общо казано, между една и друга платформа и система. Точно така. И в този ред на мисли, в процес сме на разработка на собствена MOM система, така наречената Manufacturing Operation Management, която е създадена от 5 модула. Модул за контрол на качество, модул за контрол на процесите в производството, модул за следене на операциите в производството, модул за следене на за създаване на планове и на следене на графици за изпълнение, модул за следене на суровините. Като това цялото ще работи в единна платформа, така че да осигурява пълен контрол и при възникване на някаква ситуация на някаква машина да може бързо и навременно да се вземат съответните решения. Подобен тип системи осигуряват една висока гъвкавост на предприятията, както за пренастройка на производствените линии, ако е необходимо, така и при стартирането от производството на ново изделие. Да, вече минаваме на ниво умна фабрика. Реално умна фабрика, да, като, разбира се, всяка една от машините и всяко едно работно място посредством контролери изпраща информация в единна база данни, която пак по същия начин, както споделих по-рано, тази информация може да се обработва спрямо нуждите, които са към дадения момент. Ние подобни приложения, както и по-рано казах, това, което е за качествен контрол, сме реализирали по-отделно, но сега вече смятаме, че пазарът е на такова ниво, че е готов за една единна платформа. Тоест, това, което ти би искал да промениш, е интеграция между различните софтуери. Това е едното. И другото, което е много важно и в индустрията се обръща изключително малко внимание, на киберсигурността. През следващите години смятаме, че ще има бум в решенията за киберсигурност. Не едно и две български предприятия се изпатиха, индустриални, като им бяха криптирани всичките данни, които имат. Това е цялото ноу-хау. Плащаха се откупи в биткоини и тем подобни неща. Смятам, че в България много малко внимание се обръща на киберсигурността и в бъдеще очаквам да наистина това нещо да се развие като IT култура и... Добре. Едно нещо като бихте проявили. Може би ще подкрепя това, което всъщност каза колегата. При нас почти 90% от машините са свързани във вътрешна мрежа. И следващото ниво, което трябва да надградим, е точно подобряване на тази вътрешна комуникация между производство, планиране, доставки, за да станем по-гъвкави и по-оптимални в цялостната си работа. Знаеш, като вие бихте променили? Това, което за мен е голям проблем, е, че повечето компании в България живеят и работят в собствена затворена среда. Благодарение наистина на такива форуми като този може да
и ние тук и хората, които ни слушат, да научат повече. Бих се радвал, ако българските компании започнат да работят заедно повече, да обменят опит, да могат да си помагат. Големите инвестиции, които вие сте направили в посока роботизирани системи, дори със собствен робоцентър, те биха вероятно били полезни на други компании, а на вас биха ви били полезни помощ в други насоки, ноу-хау и така нататък. Така че нещо мога да променя, това е колаборацията между българските компании да бъде на по-високо ниво. Със сигурност би ни извело и като икономика по-напред и би ни позволило да се конкурираме с по-големите. Абсолютно съм съгласен, че с малка държава не се познава между си. Така е. В тази връзка и асоциацията, в която членуваме Pararobotics, всъщност основно работи в това направление, за да създаде някакви връзки на колаборация на компаниите. Аз ще погледна малко, нали, колегите малко по-глобално, нали, погледнаха на въпроса, малко по-конкретно. Това, което бих променил, е захранването в самите производствени процеси, захранването с материали. Там търпи доста оптимизация, доста дори автоматизация. Този процес има решения, които, нали, сме ги виждали по клипове, по телевизията, и мисля, че това е, как да кажа, една от стъпките следващите, които трябва да се предприеме за... Това говорим за суровините, които ползвате. За суровините, да. Добре, благодаря ви за интересна дискусия. Бих могли да говорим още дълго време, но изтече отделеното време за този панел. Благодаря ви. Благодарим ние за възможността. Да, може да очаквате следващите дискусии, които ще продължат в тази посока за индустрията.